control. Здравейте хора, ние сме GMT Buga Gaming, Gameplay BG, извинете малко обърках името, но днес снимаме на League of Legends. От моите са, които говорят по скайп с Blitzcrank и Гарен, обадете се. Здравейте хора от вас. Да, всички са втори левел, не се очудете, но просто, значи както съм си в играта и изведнъж само ме лагва, когато тъкмо почнах си купувах айтеми, лагна ми, реконектнах и така нататък. Да, и реших сега да пусна клипа. Бот ли направи софорс бутба, бе? Обърка са нещо, май. Почакайте да се намаля звука, изчакай, Зарев. Благодаря ви за 10 сабскрайба. Не, наистина, и така, продължаваме да играем. Опа, ще е в трети лео чак. Айде си, дърпаме. Аз мога да изскоча, ето, какви са тука... Чакам да го дръпнеш блиц. Чакай. Ей сега. Миньона... Държи малко повече. Хора, много от казих се много добър чам. Даже ми пише, че съм лъки. Смятаме да правим поредица на League of Legends, скоро ще правим на Minecraft. И сега това планирам. Не знам дали ви ще ви хареса на Minecraft. Ще играем основно Edwards и само другите в сървъра. Това? Зарев? Извинете за миналата игра, за която не пусках нещо по-лагна. И за един не можа да монтирам Пак. Омага! What is this? Как я взех? Не де, как я взе? Аз флашнах и тя взе с Q. Ти флашна, бе. Не, тя флашна. Не, аз се направих с ето. Не взе переда. Ето ми я взе, ама... О, това ма изкефи така. Това за първи път го виждам, кога си пуснеш W-то и се пуска тая камбанка върху главата си. Не знам хора дали забелязахте. Я пак спригни да покажем на хората. Виж как излиза тази такова. Отгоре. Да, от Blitzcrank. Да. Главното момче. Пуста, браво! Фиднах ти габен. Ся. Не стига. Не стига фид. Айде, бици. Храсто го дърпай. Пробвайте се същото малко, макар че много трудно. Хора, не знам дали ще ви хареса, ще стигнем за пробване, не знам дали ще ви хареса, не се си на това. Съжалявам, че на едно път ще... Омага флашна. И накрая сме, надявам се и ние тази игра да гледате. За нея няма да преборите, ние ще направим един-два случайни там. What the fuck, е? What? Легенци... Така. И по-подкъм къде е.
Представете се. Това бях наклеен. Но казах си, да го правим, не? Не да виж как го апдейтна. Аз направих фишчо, ама... Така, браво, Ренгар, добро късме направи. Сега ще разписвам. Добре. Да, предстоянка. Така с повече се стои отсъпани, което е смешно. Както и да е. Бе, хора, предишната игра играх най-вън и имах Ignite Shield. Предишната игра играх най-вън и Ignite Shield. И сега се малко. Ще пробва да пусна Ignite на Vix. Не знам, няма кам още GGVP, защото не се знае къде. И така малко е така ще купим още. Не знам преди колко, мисля, че има вече година, преди колко в лигата бяха 35 coins, а пък сега ги направих на 50 coins. Това е много старо, но искам да спомена, че това много ме дразни мене, защото почват малко по малко да провалят лигата, но в момента не е тема за хипани. Тък ще да кажа Ренгар Софи, не? Тък ще да кажа Ренгар Софи, ама... Оп, ти си имал. Хора, сори, че не се чувам добре, просто скайпа ми нещо лагва. Докато подаря от магика се чува... леко. Тебе ще. Само дърпай някой. Благодаря. А да, ти си пакавай с древно, бе. Хора, това беше мега случайно. Дърпай фис, мисля, че стига ренч. Той пък малък ме. Не е имал то стои. Но. Застани пред мене, защото тази ще ме отне. Пред мене стой, пред мене. Стой на едно място. An enemy has been slain. An ally has been slain. Жълто ще ба някъде седи. Храста беше. Не повтувай. И там другия не е там. Много лука смотриш, Ти още не път сте отрепа. той не ме отрива. Той ме убил, брат. Той не ме отрепа, той ме уби. Боджер. Загледай на теб. Казах ти телефона. Куча. Не. О, тези са големи тъпаци. Вместо фокус от тази ци. И там... Запъй. What the fuck? Виж, качка. Аз се кавам.
Това си да фрай кил между другото. За какво флашнахме пакания стул? Сега ти го късвам това. Ай, ясу! Хора, следващия клип ще е сигурно утре. Ще се пробваме да стримаме също. Да обещаваме нищо да стримаме. Значи, после, утре да изстримаме още един видео на лига, ще направим 5 след това хора на Майнкрафт 5 епизода, след това тогава ще започнем да снимем по един пак всеко на тези игри, които покажат. Отделно може да спрем между тях други клипове, например на CS. Най-доброто тези игри, които сме играли сега. На CS Bot и 2 мидлейн. И 2 мидлейн. Айде. An enemy has been slain. Ренгар! Help me! Ще ти обещам клас. Дръпни го! Дръпни го да не ме уби! Аз съм контентър! Внимай, бегай! О май гад! Enemy double kill. Просто как ма... То заради си факания си от ме уби. Хора, бутнах сърда. Has destroyed a turret. Смотрепа. Излезе хора за телевизора. Ще го намаля. Не пречи. Хора, не знам дали сме споменали и извиняваме се за интрото, защото е малко, не малко, а доста дългичко, но като за първи път добре се получи интрото според мене. Пази се. Ще потъщи. Отказих, сега да присъединя. Хора, извинявайте, че правим такива дълги паузи, когато мълчим. Браво. Точно като утнах. Опа, има още един. Не, даже не е още един, брат, бягай! Варенчо. Ама ти хубаво си пинат, ама аз не съм пинат. Браво. Ignite. Ама Пазете ма. колко е кава, точно няма. Защото аз не исках да играя мидлейн и бях сложил Ignite, сега просто Ignite не съм мога да взема кил. Аз съм мачен за кил. Какво? Не, това е някакво сила точно. Хора, смятаме сега като пуснем първи този говоря едно, който пуснат, да играем на да играем на него. Ще направим една проект само на него специално. Защото когато има такива модули, трябва да се възползваме. Този път е там, козаре! Пазете да бекне към мене. Елайте да ще например. Ето го.
Жълтиш от тон всичките. Но А, той няма не ли. знае как. Найт Той не знае нама. как да го играе. Правим ги. Воля в него. Гарен Несо. Коме се смеешся, бе? Ох, мукачо! Шмаутни! Шмаутни! Брайан. Fuck you, Брайан! Игнайта! Игнайта! Аз Няма да го отивам. дръпнеш. Ние, той няма кръв. Само да го дръпнеш. Ще направим това. Ама няма да дойде този. Седем 1-6 гарен 73 фарм, това си само S ранг. За S ранг е, защото може да вземеш още скилове, ако направиш още повече Да. фарм. Си е. Аз караме чапо, който играем най-добре в това. Да. Това ми е... И шак също играш добре. Сайо! Асайо! Хасаги! Хасайо и Хасаги идва! Убийте се! Стига е Ама гъбе как? това беше много късо. Айде. Ето те с плита прави. Хай, Няма какао. пента. Та така трябва да има един сапорт да ги избирва. Той зараз да дойде наш небе пекоте. Ето ще нещо такова. А това ще видим горско телепортна до там. Айде, аз се хилвам. Чуй как мога да правя тази игра в момента само, че... What the fuck? Човек, какво да убие тук? Всички проста. Ау, карда. Ето това ще утне. Нямам кръв. Ако не дам чак. Ти отимаш ли? Аре, иди. Е, пратиш. Гледам всяче и искам да бакваш. То се утна баквай. Краст. Аз ти казах няколко пъти. Опа.